Мощна буря се разрази внезапно на 17 септември в двете общини и нанесе огромни щети. Благодарим, поне ако няма ток, имаме пиене, може да нямаме и ядене. Да, ще се поръчаме джуниери. За младоженецът Ричард може да бъде казано много, но реално една дума е достатъчна, за да бъде описан. Перфектен! Красивата усмивка, която много често е на лицето на Ива, издава колко мил и позитивен човек е тя. Е, вижте тая усмивка. Само трябва да се напудря малко. У, сори! Какво имаме тук пуснато? Това работи ли? Едната ми роза малко се е счупила. После сега ми просто говорим, значи знаеш, трябва да говорим. Ами, мисля, че за това.